Юху! Коликс! Мале, вайбът тук е мръсен топ. Взела съм си нискокалорична матча лате с кокосово мляко. Ако искате, можем да си го шернем. Хайде! Каква якичка тук. Да. Здравейте, милички! Вече съм в офиса на Кредисимо и от този момент започва моята корпорейшънера! Целувчици! 2 minutes later. Коликс, скучно ми е. Кажете някоя клю къде. Краси, нека ти покажа, скъпа, как се прави тази справка. Всъщност аз излязох в обедна, извинявай. Как така? 10 часа сутринта е. Идеално време за брънч! Искаш ли да ти покажа някой? Ела да си направим едно селфи. Искам да ти покажа офиса на HR-ката, аз на теб.